Здравейте, скъпи приятели на BIT. Добре дошли в предаването Аз уча английски. Аз съм Николая. Днес по моите изчисления е сряда и е време за диалози. А ето ги и нашите два диалога от, а, за днес. I'd like to buy some health insurance. Have you ever purchased health insurance before? I have health insurance now, but I want to look into other choices. Do you know if you're interested in a HMO or a PPO? Could you explain the difference to me? To clarify it for you, with a PPO you pay more, but you get to choose your own doctor. When I pay for a service, is the payment the same for a PPO or HMO? The payments are quite a bit higher for the PPO, but you can go anywhere you like. How much will an HMO cost me per month? Go to our website and fill in the questionnaire. Once we have all of your information, we can give you a quote. So, how are you feeling today? Things are going well for me, Dr. Smith. Am I correct in thinking that you are here for your annual physical? Yes, I'm applying for new health insurance and I need a physical examination to qualify. Your basic physical exam will include lungs, heart, blood levels, and eyes, ears, and nose. I've been having a little trouble breathing. Would you look into that please? We can do an allergy test and later I can send you for an asthma test. I will appreciate it. When you give me a blood test, what are you looking for? I'm going to check your cholesterol, blood sugar, and white blood council. има а, заглавието на първия диалог. Днес, скъпи зрители, ще говорим за какво ще говорим? За medical insurance or за health insurance. Или това е здравна осигуровка или медицинска застраховка. В България, може би, използваме по-скоро осигуровка, здравна осигуровка. В английския... Много важно за, нас, за вас да го знаете, особено за тези, които живеят в Америка, защото здравните осигуровки станаха задължителни тук и за това ни е важна тази тема. Казва се на английски Health Insurance Health е здраве, Insurance е за страховка. За страховка за кола, за страховка за здраве. На английски е Insurance. А също можете да го срещнете и като medical insurance, okay? Health insurance, medical insurance. Говорим за здравни застраховки. И сега започваме с графиките, които сме приготвили за днес. И ето и първата графика, това е разговорът ни с Дени. I would like to purchase purchase purchase. Say some health insurance. I would like to purchase some health insurance. Бих желал, бих желала да, закуп, да закупя здравна застраховка или здравна осигуровка. I would like to purchase. Purchase, знаете, закупувам, купувам нещо. Um, Той е като buy, но uh, отговаря на глагола buy. Също, I would like to buy. Но purchase purchase е по-скоро закупувам нещо. Да закупя. А не просто да го купя. Както и на български има две думи. Закупя, закупувам, купувам. Да ви кажа най-трудното в български язик май са... А, не, че имаме урок по български. Май са представките. Куп, купувам, закупувам. В английския си имат раз, две, раз, две различни думички purchase е официалната думичка за което. Сам health insurance означава да си закупя някаква здравна осигуровка. И сега, т.е. това е, предполагам, разговор или в някой офис, който предлага такива, или разговор по телефона. Аз се обаждам на компанията Blue Shield Blue Cross, една от най-известните компании тук за здравни осигуровки и казвам I would like to purchase some health insurance or I would like to purchase a health insurance. И те ме питат Have you ever purchased health insurance before? А как ще стане това изречение, ако решим да заместим health insurance, за да не се повтаряме? С какво можем да го заместим? С one. Have you ever purchased purchased One before. One ще замести Health Insurance и то ще го замести само в случай, когато вече е било споменато в предишното изречение. Някога купували ли сте си такава? Теже на български не съм и повторила, uh, за, да не, за да няма повторение. Have you ever purchased before? Health Insurance означава някога купували ли сте си Uh, здравна осигуровка или някога купували ли сте си такава, за да не повтаряме. И да видим, дали си се купували такава. I have health insurance now, but I want to look into other choices. Имам, това изречение казва следното, имам здравна осигуровка в момента или сега, но искам да разгледам, да прегледам а, други опции. Какво друго има на пазара? Other choices. Choice е избор, но няма да звучи на български а, смисъл, смисъл. Няма да звучи, на мен поне не ми звучи да кажа но искам да разгледам другите други избори. Нали? Въобще не, няма същия смисъл, който има английското изречение. Uh, думата choice, така че за това съм дала други опции. Какъв друг избор имам, нали? I would like to look into. Да разгледам, да прегледам, да се вгледам в други опции. Um, do you know if you are interested in an in HMO or а, uh, Много ми беше важно да ви запозная с тези две версии на, uh, за, на, на здравна осигуровка. HMO и PPO. И сега ще видите за какво става въпрос по-нататък. Освен, че учим тук и граматика, учим и неща, които са ни много полезни да ги знаем за, в, в ежедневието си. Do you know if you are interested? Знаете ли дали търсите, дали сте заинтересовани от HMO or PPO? Когато някой ви каже Are you interested, означава заинтересовани ли сте или в нашия случай можете, можем да го проведем и като търсите ли. Знаете ли дали търсите, дали искате, дали сте заинтересовани от едното или от другото? Uh, Преминавам към следващата графика. Could you explain the difference to me? Ето сега, uh, когато ви дават избор и вие не знаете за какво става въпрос. Моля ви, питайте до последната подробност. Do you, could you explain the difference to me? Може ли да ми обясните разликата да ми обясните разликата. Те казват, може ли да ми обясни, да обясните разликата на мен, но ние превеждаме българското изречение с друга, а, с друга структура и казваме, можете, може ли да ми обясните разликата или може ли да ми обясните каква е разликата. Difference, разлика. Could you explain? Explain означава обяснявам. Could you е учтивата форма на Ken и когато говорите с а, хора, които не познавате, could you е много хубава дума, която да ви влезе в употреба, защото е учтива. Вместо да кажем can you explain the difference to me, ние казваме could you, учтиво. Бихте ли? Бихте ли ми обяснили каква е разликата? To clarify it for you, with a PPO you pay more, But you get to choose your own doctor. За да ти стане ясно, to clarify it, сега ще видим какво означава и clarify, за да ти стане ясно, с PPO, даже и на български, даже и в българското изречение съм го написала в английския му вариант, защото просто не знам каква, какъв е еквивалентът му на български, просто си е такова си е наименованието тук в Америка и се казва PPO, запомнете го плащам. Значи, с, с PPO плащам повече. Или плащаш повече, но ти избираш доктор. You get to choose. You get to choose. Един израз, в който е, ви казва, но ти имаш правото. Ти избираш. Ти имаш правото. На теб ти се пада да избираш. You get to choose. When you pay, you get to choose. Ok? So, with PPO, you get a little more. You pay a little more. But you get to choose your own doctor. Значи, с PPO, uh, можеш да избираш ти да избираш при кой доктор да отидеш. Това е смисъл на това изречение. Това е и истината за, този, за тази вид осигуровка. Когато избереш опцията PPO, а, тогава имат, имаш право ти да избереш доктора си. Можеш да отидеш при когото искаш. Така че, за да ти стане ясно, with a PPO, you pay more. Плащаш повече, но пък си заслужава. Защото можеш да избереш да отидеш при когото си, си поискаш. You pay more, but you get to choose. Your own doctor. Твоя собствен доктор. Сега да видим какво означава to clarify. Clarify означава да изясня. Така че предишното изречение to clarify it for you не може, а, на мен ми беше по-лесно да го преведа, за да ти стане ясно, но буквално е, за да ти го изясня, to clarify it for you, да ти стане ясно или да ти го изясня, да ви го изясня. Това е думичката clarify. Така че, ако искате да кажете на някой, искам да ти изясня нещо, I would like to clarify uh, this for you. Използваме тази думичка. Следващото ни uh, изречение, when I pay for a service, is the payment the same for a PPO or HMO? Нали, те вече ни казаха, че ще платим повече за PPO, но вие продължавате да изяснявате случая. Дали те е повече за PPO или за HMO. HMO, както е с големите букви, така се изпелува. Когато плащам за застраховката, цената е еднаква ли е за PPO и за HMO? When I pay for a service. Когато плащам за услугата, но всъщност ни не казваме в България, когато плащам за услугата, Ами казвам, когато плащам за застраховката или за осигуровката. Цената. Payment означава цена, вноска, плащане. Има няколко значения. Така че вноската е еднаква ли е? Цената е еднаква ли е? Плащането е еднаква ли е? Става въпрос за самото плащане месечно за осигуровката. The payment. Okay? Payments are also your bills. Payment е плащане вноска, която имате да платите. За, еднакво ли, еднакво ли плащаме за PPO и HMO? И да видим дали е еднакво плащането. The payments are quite a bit higher for the PPO, but you can go anywhere you like. Вие избирате. Значи, вноските са доста по-високи. Quiet, a bit higher. Това е много интересна комбинация от думички. Quiet сме го взимали от той е част от нашите усилватели, като so, като uh, quiet означава доста. A bit higher. A bit означава нещо ма малко. A little higher. Quiet, a bit higher. Uh, интересна комбинация за думи, uh, с, uh, uh, от думи, но означава доста по-високи for the PPO, за uh, избора ви от, от PPO. But no, можеш да отидеш навсякъде, където пожелаеш. You can go anywhere you like. Можеш да отидеш навсякъде, където пожелаеш. Като това навсякъде имат предвид по това, че можеш да отидеш в която болница си избереш, и в при който доктор си избереш. Така че това, че вноските са малко по, а, доста по-високи, дава, ти дава правото да обаче да избереш при кой специалист да отидеш. Например, а, моята осигуровка, тук са задължителни, нали вече, моята осигуровка е PPO и е а, една солидна сума на месец, но като го погледнеш, си заслужава, защото пък след това, например, аз си смених на скоро осигуровката и си взех ППО и нито плащам като отида при, ам, при личния лекар, нито плащам като отида при специалист и останах много приятно изненадана и за определени хапчета лекарства даже не се плаща, така че имайте го в предвид. Месечната ви вноска или your monthly payment is going to be a bit higher малко по-висока, но it's all worth it. Но ако можете да си го позволите, си заслужава определено. You can go anywhere you like. Да видим сега. How much will an HMO cost me per month? Колко ще ми струва HMO на месец? Разликата между PPO и HMO е, че при този вид осигуровка на вас ви дават една, а, един кръг от болници, доктори и специалисти, при които можете да ходите. Или а, не всички, да ви, кажа, да ви го кажа и по този начин, не всички доктори и болници, нали, да не дава Господа да стига до там, а, но даже и за вашия а, а, годишен преглед, пак ви трябва доктор. Така че, HMO е осигуровката, която не всички приемат. А, на мен, например, преди когато започнах да работя за едни авиокомпании, избрах HMO и те ми избраха. Те ме пратиха при доктор, а, който те избраха. А не при доктор, който аз избрах. Но ме изпратиха при много добър доктор, който все още ми е личен лекар. Така че how much, колко ще ми струва, will an HMO cost me, cost me, ще ми струва на мен per month, на месец. Колко ще ми струва тази застраховка. И сега да видим колко струва тази осигуровка. Аз продължавам да си казвам застраховка. Um, go to our website and fill in the questionnaire. Отиди, отидете на нашия вебсайт и попълнете въпросника. Точно така се случва и когато си взимате осигуровка тук в Америка. Отивате на техния вебсайт и там има няколко, не няколко въпроса, а няколко страници с въпроси, на които трябва да отговорите. И по тези отговори те преценяват колко ще ви струва на вас за месец. Значение имат много неща. Задават ви въпроси: а, на колко сте години, как, какви болести имате, а, къде живеете, всички тези много въпроси. Подгответе се, ако ще попълвате такова questionary, което означава въпросник на английски: а, за, за, заредете се с търпение на техния вебсайт, отивате и попълвате едно по едно всичко както трябва значение, те взимат от значение много неща. Например, ако сте пушач, ще ви струва по един начин, ако сте над 60, 55 години, ще ви струва по друг начин, ако имате диабет или някаква болест на сърцето или друга хронична болест, високо кръвно, пак цената се определя по тези критерии. И сега да преминем към следващото изречение. Once we have All of your information, we can give you a quote. Quote означава оферта. Предложение. Ние можем да ви дадем оферта. Quote. Quote for insurance, for car insurance, quote for a car, която купувате за осигуровки, която купувате коли, ви дават quote, което означава оферта, което не е задължително последна цена за това, което купувате. Те просто ви дават примерна оферта. И така, пак отново да се върнем на изречението Once we have all your information. Once означава. А, ние можем да преведем, когато имаме цялата тази ваша информация, но once означава веднъж вече, като имаме вашата цяла информация, ние можем да ви дадем оферта. Защото, нали, в тази информация те трябва да преценят а, да си преценят офертата. И така. А, значи, това беше толкова по, а, по първият ни диалог, която, а, в който говорим за здравна застраховка. Разбира се, има много, много тънкости и други термини, които, с които можем примерно да решим да, да направим още един урок. Но запомнете двете основни, а, а, застраховки в Америка, HMO и PPO. Поне аз знам за Америка, за може би за Англия са по друг начин. Едната е по-скъпа, но тя ви дава право на избор. Другата е малко по-ефтина за тези, които а, нали, не могат да си позволят по-скъпата. И пак ви дават добри докторски услуги, здравословни услуги стига, стига, но те ви избират местата, които да отивате. И също така имайте предвид, че не всички доктори и болници приемат HMO. Това да го имате в предвид. И сега, преминаваме към следващият ни диалог, в който говорихме за Annual Physical Examination или Just Annual Physical, което означава годишен преглед, но не годишният преглед на колата, а годишният преглед на моето физическо тяло. И за това се казва Annual, което означава годишен, Physical. Physical Физическо. Физически. Така са го нарекли. Uh, why are you here today? Because of my annual physical. Преключваме. Те ще ви разберат веднага. Because of my annual physical examination. Examination е преглед, uh, тест, uh, много думички. Преглед. В случая означава преглед. И сега да видим за какво става въпрос в разговора. Am I in thinking that you are here for your annual physical? Ако не се лъжа, или буквално ако съм права, но ние така на български не превеждаме, казваме, ако не се лъжа, вие сте тук за годишния си преглед. А тук трябваше да има точка без въпросителен знак. А, така, само точка. Защото това е по-скоро въпрос без въпросителен. По-скоро е ам, факт. Ако не се лъжа, вие сте тук за вашия годишен преглед. Физически, на вашето физическо тяло, на вашето физическо състояние. So, if I'm correct in thinking, I, am I correct in thinking that you are here for Your annual physical. Всъщност, тази въпросителен знак е трябвало да бъде в английското изречение. То е добре си стои на този екран, но е трябвало просто да, да бъде, Той принадлежи към първото изречение. Защото това първо изречение на английски е въпросително изречение. Това е въпрос. Am I? И защо, скъпи зрители, вие познахте, че е въпрос... А дори и да не ви бях казала, защото започва с глагол... Когато едно изречение започва с глагол, то не може да е друго, освен въпросително. Am I correct in thinking? Uh, правилно ли е мисленето ми? Но това е figure of speech, се казва на английски. Начин по който те се изразяват. Am I correct in thinking? Ако uh, искате да звучите uh, изискано, sophisticated, се казва на английски, Am, am I correct in thinking that you're here ако искате да звучите по-нормално. Are you here for your physical? Are you here for your physical? Тук си за твоето, за твоя годишен преглед ли? Yes, I am. Ok, продължавам нататък. Yes, I am applying for new health insurance. Hmm. and I need a physical examination to qualify. Какъв е случая? Да, за да кандидатствам за нова медицинска осигуровка, имам нужда от преглед. Това и пак не е на место. Имам нужда от преглед. Окей? Okay? Значи, буквално проведено това изречение английското е Аз кандидатствам за нова осигуровка и имам нужда от физически преглед, за да се кандидатирам, т.е. за да э, кандидатствам или за, за да ме да ми дадат за, просто за да се кандидатирам. Qualify е думичка да се квалифицирам, но в случай не можем да проведем да се квалифицирам по-скоро, да се кандидатирам да, да мога да кандидатствам за нова осигуровка. За да си знае а, значи сложна системата. За да отидем да кандидатстваме за осигуровка, трябва да си знаем понякога и физическите... Трябва да, да отидем при доктор, да ни направи просто един ам, общ преглед, за да знаем от какво страдам, от какво не страдаме, особено ако не ви се е случвало често, да ходите просто за профилактичен преглед, който е много препоръчителен. И така. So, I am applying. Applying означава кандидатствам за... Uh, applying. Искам да взема нова, нова, нова застраховка, нова осигуровка и затова имам нужда от преглед, физически преглед. Your basic, е сега доктора, това е, е, го казва доктора или медицинска сестра. Your basic physical exam will include lungs, heart, blood levels and eyes. Ears and nose. И ето ви сега думички, които ще са ви необходими, ако ви се наложи да правите прегледи. А и по принцип ще са ви необходими. Най-общият ви медицински преглед. Your basic physical exam означава общ, основен. Най-общия възможен, basic, базов, който да не е осложнен. Просто да ви даде Основна, основен по, общ поглед върху вашето физическо състояние. Какво включва той? Your basic physical exam означава изпит, но означава и тест. Exam, examination са две думи, които са много близки по значение. Едната идва от другата. Exam е изпит или тест. Examination е тестуване, изпитване. Okay, в нашия случай го използваме като тест, като преглед. Значи, основният the basic physical exam will include: ще включи или включва lungs, бели дробове, харт, сърце, uh, Blood Levels. Blood levels означава uh, нива на вашата кръв, но на български ниво на кръвта не звучи никак си. Нали, това не е нивото на река Дунав. <същ> и не можем да кажем нивото на вашата кръв. Може би кръвни, кръвният тест, нивото или какви са кръвните ви индикатори, инка, индикаторите, които да показват ам, вашето състояние на състоянието на кръвта. Blood levels или индикатори за състоянието на, вашия, на вашата кръв. Тоест бели кръвни телца, червени кръвни телца. И това влиза в основният преглед при доктора, най-общия. Окей? Okay? Blood levels and eyes, очи, ears and nose. Значи, какво включва основният преглед? Отново, Бели дробове, много важно. Сърце, много важно. Състоянието на кръвта ви. Очите, дали виждате. Ушите, дали чувате. И носа, дали дишате. И как дишате, че това са основни, важни неща, за да стоите живи. Така, виждате ги на английски. Lungs, бели дробове, heart, сърце, blood levels, uh, eyes, ears, nose. Продължаваме нататък да видим ако има някакви проблеми. I have been having... А, ето ви един хубав пример. Сега чак го забелязах. За кое е време? Сегашно... А, сегашно. Перфектно продължително времето, граматическото време от тази седмица. I have been having a little trouble breathing. Would you look into that, please? Имам малко проблеми с дишането при дишане. Trouble breathing. I have a little trouble. Trouble here. Here. Trouble. Тук домичката изразява uh, смисъла на проблем. Имам малко... I've been having a little trouble breathing. Имам лек проблем с дишането. Затруднено дишане. Would you look into that, please? Ще обърнете ли внимание на това, ще го, ще разгледате ли случая, но всъщност ние не казваме на български ще разгледате ли този въпрос и ако сме при доктора, ще кажете ще обърнете ли внимание на моето затруднено дишане. Окей? Okay? Breathing, дишам. We can we can do an allergy test and later I can send you for an asthma test. Ето ви сега основни също а, неща, които а, могат, можете да ги срещнете често в ежедневието си. Allergy test означава тест за алергии, защото когато имате проблем с дишането, възможно е да се дължи на някаква алергия и тук това е много често срещ, срещано явление в Северна Америка. So, we can do an allergy test. Можем да направим тест за, за алергии. And later I can send you for an asthma test. И по-късно мога да ви изпратя за тест за астма. Азма. На английски астма. Вижте, там е написано an asthma test. Okay? Астмата в um, Северна Америка много често срещано явление. Сигурно тук има. Uh, връзка и, uh, може би, климатичните условия, но не знам, не съм специалист. Азма тест, allergy test. We can say, we can do an allergy test or, and later, I can send you for an asthma test. Две неща, много важни, ако имате проблеми с дишането, не е задължително да имате някакъв грип или вирус. Може просто да е uh, алергия или астма, което също uh, влиза, може би, по някакъв начин, ако обърнете внимание на доктора, а, във вашия basic, basic exam. Скъпи зрители, а сега да чуем диалозите, още веднъж без субтитри. I'd like to buy some health insurance. Have you ever purchased health insurance before? I have health insurance now, but I want to look into other choices. Do you know if you're interested in a HMO or a PPO? Could you explain the difference to me? To clarify it for you, with a PPO you pay more, but you get to choose your own doctor. When I pay for a service, is the payment the same for a PPO or HMO? The payments are quite a bit higher for the PPO, but you can go anywhere you like. How much will an HMO cost me per month? Go to our website and fill in the questionnaire. Once we have all of your information, we can give you a quote. So, how are you feeling today? Things are going well for me, Dr. Smith. Am I correct in thinking that you are here for your annual physical? Yes, I'm applying for new health insurance and I need a physical examination to qualify. Your basic physical exam will include lungs, heart, blood levels, and eyes, ears, and nose. I've been having a little trouble breathing would you look into that please we can do an allergy test and later i can send you for an asthma test i will appreciate it when you give me a blood test what are you looking for i'm going to check your cholesterol blood sugar and white blood counts Това беше всичко от нас за днес. Пишете ни на нашата фейсбук страница Аз уча английски или на моят имейл nicolaya.bitelevision.com Have a beautiful Wednesday! I'll see you soon!